Здравейте хора, аз съм Марто и в момента това ще бъде втори епизод в Paradise PvP и искам да проверя АА, защото 100% е хак. Това е клип за дел. Ако Лев не е бан. Две минути. Имаш 2 минути да споделиш. Снимам. Имаш 2 минути да споделиш. Така, ще спра за малко клипа. Така, отново сме тук. Сподели екран. Айде, на колко съм хак? Сподели екран. Голям хак. Така, левни. За какво? Така, левни. Не така. Ами? Влез в Майнкрафт сега. Трябва да лезнеш само от сървъра. Па ти каза лепни. Пълен хак, нали? Добре, така. Не ме интересува. Излез. От сървъра. От Майнкрафта. Така, в старт менюто. Старт менюто. Старт менюто долу. На Windows, където е иконката. Пиши Хузуни. Какво стана? Какво? Пиши апдата процент. Процент апдата процент. Така? Да. И? Майнкрафт. Ага. И? Хузуни. Да, Тя отиди в Versions. Да, но той за 1.7.2, аз ползваме 8.4. Хузунито може и на 1.7.10 между другото. Не може. Така. Как си? Да, това е всичко от мен. Аз бях Марто, бе ги довиждаме.